14-та поредна година Регионален исторически музей Благоевград организира лятна детска музейна школа. Като тази година, освен занимания и игри за деца от 6 до 13 години е лятната школа, заедно с партньорите ни Център по изкуствата и дирекция на Национален парк Рила, ще организираме детски празници, които ще са безплатни. И заедно с децата на 9 юни ще открием една много интересна интерактивна изложба симбиотично за едно уникално място – Атанасовското езеро. И така от днес до края на юни в залите на музея ще се чува детски глъч и ще провеждаме всеки ден без събота и неделя занимания, игри. Имаме вече записани групи. По принцип посещенията могат да са индивидуални, като идват на място, но когато са по-големи групи е препоръчително предварително да се обаждат, тъй като за заниманията ние подготвяме материали, заниманията ги съобразяваме и с възрастовата група на децата. А с какво точно ще се занимават децата? Ами, програмата на лятната школа е много разнообразна. Занимания са разработили колеги от различни отдели. От отдел природа, заниманията са свързани с археология, природа, история, нумизматика, етнография. Това е един начин, по който да привлечем децата, да им покажем какво е богатството на музея, с какво всъщност разполагаме, какво пазим тук и защо е важно да го пазим. Запознаваме децата с миналото, с природата, по един много интересен и забавен начин, защото те все пак са ваканция и това няма да е натоварващо за тях, а разтоварващо, но в същото време ще научат много нови интересни